Добре съм. Нали помниш, че кашлях? Та викнах доктора да ми прегледа белия дроб. И прегледа ли те? Цялата. Като долепи глава до гърдите ми, та слуша. Абе, много слуша. Явно много тих бял дроб имам. Виж ти. И накрая какво ти рече? Рече ми, че гърдите ми са добре. Ма той не бил доктора. Господи помилуй! И въпреки това продължи да ме преглежда. Боже, вей, сестро! Ми ти що не му каза да спре? Нали съм дала обет за мълчание? Само с Господ мога да общувам. Да. Оказа се, сестро, че бил общ работник от цирка, дето дойде в селото. Да, и аз прибрах един, бил в мъжкия манастир, там при баба Гуси и Палома. Гледам го, така стои под дъжда и не може да си отвори чадъра, сестро. Отвори ли му го, сестро? Знаеш, че не оставим човек в беда, особено пък с такъв голям чадър. Направо ми го побира главата. Пуснах го да влезе долу в стаичката ми, да се подсуши. И какво? Подсуши ли се човекът? Той се подсуши, ама аз се намокрих. Така е по-християнски, сестро. Поела си страданието на грешника. Да, поех го. Накрая така се смири, че трябваше да му помагам да вдигне палатката. Какви думи думаш, ма, сестро? Абе, да вдигне палатката на цирка, ма, сестро, долу в селото. На цирка! Аз, сестро, си мислех, че цирка е дяволска работа. Докато не срещнах фокусника. Да не ти е показал номера със съндък. Влизай в съндъка, ми вика. А на мене ми се струва тесно. Та махнах расото, да не заема много място. Да. И да видиш чудо небесно. И двамата се побрахме вътре. Верно ли, ма, сестро? Ма имаш ли място за двамата? Наложи се да си кача краката на раменете му, та се чуда дали не е грях. Фокус е. Няма сега да го проваляш. Аз пък попаднах на дресурата на кончетата. Значи дресьора, казвам ти, с шеи такъв къмшик. Сестро, с такива къмшици са добрите дресьори. Да, ама така шиба кончето, че щях да се разрева и викам: дресьоре! Викам му: не така с този къмшик, но тебе хубаво ли ще ти е така да те шибам? Усещам какво ти е отговорил, сестро. Да, изкупи си всички грехове. Господи помилуй. Аз пък, сестро, знаеш ли какво научих от гълтачите на огньове? Какво научи? Значи, те не гълтали огъня, а само го слагали в устата. Тъй ли? Пък ние? Пък ние направо, гледай, човек се учи докато е жив, сестро. Така е, мене най-много обаче ме впечатлиха акробатите. 5 мъжа ги един върху друг и викат: искаш ли да те качим? Ужас, най-отгоре ли, ма, сестро? 5 пъти стигах до върха, сестро. Знаеш колко обичам да съм близо до Бога. Голямо изкуство е цирка. По-голямо не бях виждала, наистина. Да идем, сестро, за вечерното представление. Фокусника е обещал да ме върже и да ме промуши. Нищо ли няма да ти стане? Ако е рекал Господ, ще ми стане. Ако не е рекал... Пък на мен дресьорът ще ми даде да пипна хубота. На слона ли? На слона ли? Ти какво си помисли? Да вървим, сестро. Само да сложа спортно елегантното расо. Хайде, аз ще туря гуменките. Aplausos para Maria e a Romera.